Здравейте хора, аз съм Minecraft PBG и сега станах и направих тези работи. Гледайте, туф. Аре. О! Благодаря. Най-накрая. Можем да потърсим още, за да имам дърво. Имам дърво до къща вече. Голямо дърво. И сега да отидем да спим. Кончето ми седи тук още. Ще търся още, за да ги оголемим. Ето. Сега имам още дърво. Не мога ли още? Не. Дърво. Хора, този... Вече всичките клипове ще ми бъдат 5 минути, защото ми изписват, че не могат да скачат. Ще потърся още такива. Добре, това ще го... Ще взема и от това дърво. Лош кон. Добре, сега... Добре. Ще взем кирчока. Взем кирчокчо. И сега... Удри. Значи. Сега да видим дали мога да се направя врата. Да прави тази врата. Ще се направи един стол. Не мога ли? Две врати. Една врата. Ще ми трябва и табелка. Ще ми трябва ти пръчки явно. Имам пръчки. Щом имам пръчки, нищо. Добре. Ще се направя столче. Знам един начин за стол. Добре. Ще списта правенето на този труден.
Чакайте, всеки сега как да свърши епизода. И това беше за епизода, хора! Оп! Това беше за епизода! Това беше...